долу ми казах, че не обичаш. Аз наистина те обичам. Но не се запознахме вчера. Сещаме се за първи път днес. И ти ми казваш, че ме обичаш. Това е несериозно. Само да ти изглежда Клеопатра. Само да си довършиш. Ти разкажа, може. След това ми го каза толкова енергично, с някакви остри реверсивни движения. Фу! Изведнъж се засили и прескочи пейката. Защо? Зарадвам се, че те. За това ти качаш пейка. Аз не искам да ви плаша Клеопатра. Аз самия никога не знам точно как да изглеждам, обаче пулсациите ми от етика. Ами забред, пей. Любовта ме определява с никой, тя не се съобразява. Абе, спри, моля се. Нека се успокоим, се да си на мястото. Айде да почнем нещо. Някакви аперативи. Какви? Стични, силни, изсветеляващи. Например, Уиски, ром, текила, всичко. ти прецизно пиеш на джобове. Принципно, тия са здрави. Здраве си тия сокове и билки. Имат трудно детство. Пороките от мамо се разкриха при нещо. Знае и черното и бялото на живота в Клеопатра. Ама айде да си говорим за времена. Абе, Тони, пак си така, Как? Абе, не се досещаш. Извадваш се със стола, там се още се разсетилиш от някакво. Виж някакъв е било. Като сте гледам, нещо ми става. Нещо ми се обърна и искам да пея. Не, моля се. Айде да бием, че нашите знаят, че сме тук. Да. Те са готи. И моите естествени изпитатели са. Моите са спорта. Баща ми е треньор по това. Много обичам бокса. Толкова не е. Защо? Не знам колко си неща. Добре. Добър вечер. За мен двоен бърбан. За мен троен бърбан. И малка поредка. Да, полунощ всички, които са тук, ще обърнат погледи към нас. Хубаво е замислен. Не си студентът на издевателство. Така, това място е особено Клеопатра. Аз съм израснал там, дето и онзи там. Крана? Да, видях го там. Там е моят квартал. Като малък не се прибира вкъщи до полунощ, побоища, огньови, разправи с полицията. Живот, суров живот. Сега се изчерви. Ама то Клеопатра е защото ме гледаш. Покажете тук, ти си наясно, нали? Това място е по-особено. Там небето, море. Човек тук може да се каже по такива неща. Днешникът ми не е особено красноречив. Не, да, но искам да кажа, че забравих го. Знам обаче... Абе, постъпи се на мое място. Добре. Какво да говорим? Точно. Важното с Клеопатра е, че се харесваме. Аз съм изпоредил този момент. Това ти казва. Не, че ти си ме супер симпатичен. Ти знаеш, аз веднага си съгласих да се видим. Въпреки, че скочка се бъде е малко... Ти си много готин. Аз те бях фиксирала от години, ти звъна. Аз
И сега от вас какво правите? Ти и твоето семейство, какво правят сега от вече ще чакат да кажеш как е да много далече? Те сега гледат телевизия. Нашите деца трябва. Това е малко Клеопатра. Ние няма да бъдем. Моля те, мен не бива да правиш гигантски крачки добре. Мен трябва да четеш като енциклопедия. Старател и внимател. Може да се наложи да представиш него. Кои има пример? Например, тези за душата. Аз ще кажа. Добре. Може да се ръце. Воля, ръце като ръце. На здраве. Да. Може ли да те целуна? Не! Извинявай.